Здравейте, аз съм Бенефюс и също си поговорим за Lightning Wizard. Ще разгледаме един специфичен Lightning билд, с който доста лесно може да фармите Т13 за килове, Т11, дори с малко по-слаб гир, без древница ще ви покажа и гира, ще ви покажа уменията, ще ви разясня всичко, което е необходимо. Също така ще ви пусна едно клипче после в темата в D3BG за новодижо, където показва как се фармат 70 ки фастове за около 2-3 минути. И ще ви разясня кое е най-важното за този билд. И за това, че с него, който вече самия играч, който играе с Wizard на този билд, се наяде достатъчно. Има древен гир и така нататък, могат да се правят поне според мен 80-83 ки за около, няма и 5 минути, смисъл дори под 5 минути. Така, кое да разгледаме първо? Нека разгледаме първо уменията. Magic Weapon, Deflection, Arcane Torrent на Static Discharge, за да може зодиака да се активира по-бързо и да ни разетва кулдауните. Аз в случая използвам Force Armor на енерджито, за да не може нещо да ви ланшотне. Поне да имате някакъв, как да кажа, second chance. Blizzard на Frozen Solid го използвам и за соло, и за парти, поне за сега, тъй като имам 100% шанс да замразя дадена цел за 2,5 секунди действието на Rift Guardian. За много по-малко време, но все пак действие може да му спре някаква атака. Телепорт на Calamity, една секунда заради стъна, всъщност може тук вече да, според това какъв ще ви е стайлинга, плейстайлинга, може да смените няколко от руните. Аз мисля скоро да сме назад теста на още неща. Парчон на фар, макар че то когато минете удрата лайтнинга, просто се използва за да направите този weapon damage, когато се гръмнете в някакъв пак или така нататък. Evacuation се използва за да си редюсате с още 20% кулдауните. И най-важният пасив е парализата, защото когато използвате Lightning умения, имате 15% шанс да стърнете тази цел за 1,5 секунди, за секунда и половина, грубо казано. Power Hungry, секунда, използвам, защото правим 30% повече damage, които са около 30 ярда. Които са по-далеч от 30 ярда у вас. Служил съм си пасива, защото в крайна сметка самия билд, самия начин на игра с предмети, които сега ще разгледаме, е изключително кекъв герой, или кавичка, ако мога така да кажа, и много лесно може да умира. Не че това пасив е нещо, което ще ви спаси толкова много, ама все пак от време на време решава, че ще ви спаси. Наистина това пасив, ако трябва да съм честен, трябва да се преработи, да е малко по-надежден. За сметка мога да ви дам сила на Барба, който го спасява, пасива на Монка, пасива на Демон Хънтера, пасива на Доктора, дори пасива на Крусейдера, който също изобщо не е слаб. Може би най-слабия пасив за оцеляване, за избягване на смъртта, както се казали, за да измани смъртта, е точно този. Unstable Anomaly на Wizard, но както и да е. Така, разгледахме скиловете и ни остава още малко да ги фините. Със си ги наредивате така. И също ще разгледаме предметите, след което ще разгледаме предметите в куба. Ще ви кача клипчето на Диджо в темата, ще ви кача едно клипче как се правят бързите. Ще ви покажа, мисля, че трябва да си изрежа едно клипче за 80-ка с него, как съм минал. С наистина с този гир, който виждате, вярно, че има малко по-легендарните камъни, си малко по-високи, но може би само един не е толкова, може би нивото на легендарните камъни, колкото просто когато прокне, направо размазва всичко. Сега нека да видим гира. Така, с 1 милион денит съм. Почвам от оръжието. Starfire ви трябва задължително, защото колкото повече се отдалечавате до 40 ярда, ако успеете да задържите
разпространението, правите и се умножават демиджето, вижте тук на мен ми се паднал с 40%. Това е, че може да стакне до 40 ярда, това означава, че 4 пъти по още 14% може да си го сметнете и сами се увеличава. Някои хора ролват атак спид, тъй като супер много атак спид, много повече атаки правите, много по-голям шанс за стън ще имате заради брейкпоинта. Аз съм си ролвал на кулдаун, защото поне в случая на мен ми е по-добре, имам лек недостиг на кулдаун, поне аз така си, си мисля. Ще пробвам по-нататък, ще видя, според мен мога да затвори по-голямо, защото на 90 стапям елита, но просто му билд все още не практикувам този билд и ми е трудно. Играя с това оръжие задължително, задължително с Ring of Royal Grandeur. Предпоръчително, даже да не кажа, че задължително да използвате Аш на Гарабо от Брейсера заради това, че ви увеличава шилда с още почти 100% и получавате двоен бонус шилд. В случая, заради моя, който използва Energy Armor, трябва да ми увеличава, значи руната няма да ми е пипне според, нали, което установих, но пък армора ми го увеличава с близо 70%, не с 35%, което е супер. Често съм си служил и много крафик гира, както и да е. Играе се с 3 части Вир и с 5 части Таураш, затова чантолото отпада. Другото, което е много важно, знаете, Area Damage не ви е необходим, тъй като Архоната не работи с Area Damage. Тъй че, ако ви се падне, нали, да кажем, ръкавици, където има Area Damage, може да си го ролвате на някои от тези важните начини, но втория ви най-важен статус. В смисъл, първият и най-важен е кулдауна на предмета, след което ви е демиджа. Хубаво да имате виталити, значи ето и хубавото в билда е, че ми има вариации, тъй като таврашата е станала от много части, 7, мисля, че бяха 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, да. Имате 7 части таврашта, имате 6 части вир, които може да разменяте, въпросът е, че трябва да си ги напаснете. Другото, което е, ще ви покажа и в куба, след което ще говорим. Задължително пак се играе с кланчето за архоната, който ви дава стакове, тъй като без него няма как да правите демиджа толкова голям, защото там е и трика, когато стакнете двата пъти в архоната с стаковете, правите много повече. Така, тук отново ви трябва кулдаун, на случай имам Мария демидж, защото реших да си го остава, но шулдър е прекалено скапан и трябва да се смени, както и да е. Значи шулдър вир съм и си избрал, избрал съм си вир каска случай, защото това ми е най-доброто, което ми се е паднало до момента. И бутушки вир. Така, значи това всичкото може да си го разменете, въпросът е да си спазите реда 5 части таураша. Ето една, две, три, четири, пет в случая. Офхенд да ви е задължителен таураша, между другото. Той и амулета, това са и двата слота, които са ви задължителни. Задължителният слот пък за вира е шулдър, защото няма на тази раша. Тъй че трябва да си запомните много добре, ако го играете. Така, бронето може да смени, каската може да си размените, ръкавици, гащи, бутуши. Така, другия пръстен, с който се играе, е Зодиак и Mana от Хил, който с малко ще говорим защо точно с него и защо не си играеш Conviction of Elements. Така, задължително по принцип е хубаво да имате Lightning Skill Damage. Аз съм си апгрейдна тук, тъй като според мен аз си намеря по-бър Брейсър, но това е тален въпрос. Така, с кои джелове си играе? С Гогок си играе, защото ви трябва кулдаун. Също така ви дава колкото им най-малко, поне за момента, ви дава дот шанс, който е много важен, защото на 55 стака или нагоре ще ви важи много повече. Дава ви атак спид, дава ви кулдаун редъкшн, който е много необходим. Не го подценявайте изобщо. След което си играе с Зодиак, за да може с статик дисчарджа, когато ударите монстър, да може да си рентгенвате много по-бързо върхоната. И си играе с другия пръстен Бен от Атрапе, той ни е основния демидж камък, който се използва, тъй като
модификатор, най-вече, защото всеки един билд почти се използва, той няма какво го замени, must have просто. И след като използваме, кое ни трябва за damage, още повече damage, който ни дава, и за да ни дава шанс за стън, 20% шанс за стън, това е Zay. Той е колкото по-далеч сте, толкова повече damage правите. И това е целта на самия билд. Значи когато си пуснем един път Frozen, за да замразиме, за да се портнем, пуснем си стати вечера, правиме 3, влизаме в архона, правиме 4 стака от таурашата, което знаем какво ни дава таурашата, 750%, като стакват 4 пъти за всеки един елемент, който пуснем. В този период ние правиме страшно много демидж. Когато трупаме стаковете, правим още повече. Значи в началото на лъча, в края по-точно, от който аз си стрелвам, където стига, на най-далечната точка ще правя най-много демидж. Когато ми прокне пръстене, който сега ще говорим в канала, манаут, които стънат и прес с парализа, ще взима 14000% weapon damage като lightning. Което означава, че аз ще правя страшно много демидж и ще топа всеки един елит почти. Не е задължително да го унищожа за секундата, но това е. Най-много демидж правите, когато сте събрали 4-те форми от таурашта, 4-те стака от таурашта. През останалото време също правите демидж. Дори когато биете с статик дисчарджа, също може да размажете елит и да ви върже на парализът и да направите много. Така, значи това ви е най-задължителният пръстен от. Всъщност, то нямате избор. Значи това ви е важен пръстен, който ще прави най-много демидж. Следващия предмет в кана, който съм служил, е сламито, заради бонуса, който ми държи 20 така, за 20 секунди ми държи стаковете, които съм изфармил. Така, което е много важно, защото в парти, когато играете, примерно, както ще видите клипчето по-долу, е много важно партио да ви фарми стакове, защото правите колко повече стакове, толкова повече денеж ще направите, когато се превърнете на нова формата. Защото първият път не се преценявате, ще правите малко повече денеж, докато застъпите стаковете от архоната. Така, значи този предмет също може да се смени с да си кубирате, примерно пък колана. За сметка на това слагате каската на вас, обаче тук ще бъде нещо друго. В смисъл, тук трябва да е таура, ако е било таураша или някакси ще го връжи, тук ще стане таурашата, ще си метнете колана. Пак е вариант. Значи това е хубавото, че тук има взаимно заменяеми предмети, които могат да се въртат. Така че не е задължително да намерите точно предметите, нали 6 предмета да кажем, които трябва да са. Точно на тия слотове има взаимно заменяеми. Това е много хубаво, защото по-лесно може да съберете предметите. Дори да са скапан, като скапани ролове. Поне може да си го тествате и да видите колко и да си дигнете. Дори да сте в Torment 3, задължително станете примерно Torment 7, 8, 10 и така нататък. Значи Torment 11 супер лесно се фарми. Ще ви покажа после в отделните клипчета, сигурно с дълна темата. Така, в случая, понеже фарма Т11 и не искам, директно искам почти да превключвам на Архон, използвам Ингеон. Но в принцип много оферта е, някои доста хора, които пушат в момента, ползват Фърнанс за 50% защото елит, защото супер много да им се прави така, особено когато прокне пръстена. Другото, което е, използва се също този слорд Deathwish, защото ви увеличава, когато използвате Static Discharge, Arcane Torana фактически и руната Static Discharge, ви се увеличава целият демидж на скилът с 35%. Но в случай, защото съм го кубирал, може да си го кубирате или да си сложите тук Starfire на място и ги размените. Ако пък ще ползвате за нещо за Т11, примерно за Т13, за бързи 60-ки дори, може да си размените, да си сложите тоя лант в куба и да използвате, да кажем, Ингеон. Защото е много яко с Ингеона, много не, така, компенсирате и кулдаун, за целта не трябва да убиете целия елит, не само да кажем главатаря в кавички. Изключително яки този билд, много ще ви хареса. И винаги трябва да знаете, че трябва да си направите стаковете да са 4, защото правите най-много демидж.
след което е супер мобилен, пускате си трупа супер много тъфнес. Това е само в града. Ще ви покажа съм на те 11 случая. И демонстрирам само да видите в това клип, че след което ще видите. Така ма е какъв ковнен. И на върха на лъча правите супер много демидж и унищожавате абсолютно всичко. От което, когато натрупате тия стакове, също така е много якото, когато сте в два стака на архоната, на която ги застъпите, ще се бъфнал с талараш атаковете бонус демиджа директно на Т11, на Т13, на 55-ти, на 60-ки може да, ако профне и пръстена, може да ланшотнете заради парализата бонуса, може да ланшотнете боса. Значи това от мене, надявам се било да ви хареса. Видяхте предметите, видяхте нещата, има вариации за игра. Ще публикувам долу в темата по-късно, когато и клипчето се подне и стане. Мога да отговарям на ваши въпроси, ако има нещо, ако се засечеме в играта или в клана, мога да ви помогна, ако имам време. Тъй като игра и за класация, клана си има, нали, лични рекорди цели. Искам да си влезна в солото. Ако имам време, нали съм свободен, не съм в партия или не пушвам в момента за соло или в партия, пак го показвам, ще ви помогна, няма никакъв проблем. Ще се видим в играта или в сайта, лек ден от мене и ще се видим пак. Чао!